И здравейте! И здравейте, хора! Ние сме тиквите! Почваме на Майнкрафт. Аз, моето истинско име, Дамянчо. А моето истинско име е Дракона. Сериозно, аз се казвам Дамян, той е Петър. Моя скин е Фели Педро. Неговия, какъв ти беше скинът, бе? Аре, май си тиквата от крачвanta. Аре, идвай да почваме да събираме дърво. Това е главно, моя сървър. Аз събирам дърве. Абе, Аз събирам дърве. аз ли ще правя крафтинг или ти? Не знам, кой ще ти. Абе, и като ти бия един удар, ще видиш. Ти не можеш ме фаниш. Да, бе, да. Казано честно, аз не съм най-великия на ПВП. Аз не съм с купен бандикам и затова няма да може да ми се чува гласа. Няма да снимам повече от 10 минути. Това е гадното. Снимаме на 100 епизода. Значи, всеки епизод е 1 секунда. Казвам ти. Здравейте. Да. Да. Дамяне. Да, Иван. Иван. Чакай, съм много надалеч. Сега ще се телепортирам, защото съм много надалеч. Чули? Да. Много съм надалеч, сега ще се телепортирам. Оп. Така, готово. Тъй. Пак съм много надалеч. Петьо, ето ти кирка. Учуй да копаш, аз ще събирам дърва. Дай ма. Петьо, ела ти дам един подарък. Семи. И аз ще дам подарък. Даже два. Дърве. Какво правим? Моника. Така. Ето от моите любими дървета, че забравих крафтинга. Чакай. 100% ви казвам, ей той е тука и аз няма да използваме X-Ray. И аз X-Ray. Да. Познах, аз съм много умен, нали? Да, браво, шестица по математика. Добре, моля ли път? Така. Ай, Гabo, тате! Ой, поплила, видя! Капитан! Само ще направя едно нещо. Браво! Така, направя го на изи. Защото все пак... Да, на изи, пък е трудно, вау. На бейсбол е най-трудно. Да, просто няма кой да убие зомбитата тогава. Защото ги няма. Не, бе, сам съм видим. Аз им хвърлям отваря. Да. То във всеки сървър на Beastful хвърляш отваря. Да. Без да си в сървър. Да, бе. То, честно казвам, ти играл ли си в сървър с Beastful? Аз не съм. Браво. Голям Дамян. Голям съм. Много ти Да, кой го? Да.
Чакайте, ще спра клипа на пауза. И ей сега ще го пусна. Кажи здравейте отново. Здравейте отново. Вие бяхте с Дамян и Дамян. Ясно да се случи. Аз съм Мира. Ами, ти си слушаш цената. Ари, идвай да търсим място за къща. Аз съм на опазване. Дай ще ви спах. Под земя ли ще живеем? Няма, аз мислех и така. Чак. Дай малко камък. Е много малко. Да, много малко. Там съм гладен, не. Да, и аз точното и правя, защото и аз съм гладен. Правиш храна. Да, храна правя. Горда е писа, нали? Чакай. Няма печалба. Ето и дърво е тъпо. И да ти го слагам. Няма печалба. Аз мислех и тука. Много Да, направим. бе, аз си мисля. Дръпни се, Кирчо. Тъй. Една за мен. Окей, Кирчо. И го прави там къщата. Колко щеш. Аз ще ме разделам тук при парзоли. Да. О, парзолки. Ау. Ай, няма да се прави чест плей самичък. О, Дамяне, гледай, какво прави. Аре да не ходиш босето. Пове намери чорапи. А тя нищо много големи ми идват. Ето е ли? Той на мене, ма. Вижте, вижте. Направо. Много големи за мен. Ти отде си поръча твоите? От Сливен.com. Добре, айде стига си ма бил. Не обичам пиятата. Аз съм пивопарч. Пивопарче, лай. Аз пържа пържол. За теб няма прасета. Това не са от прасета. Стига. Да, чакай малко. Да мене близо до нас има лава. Отде знаеш? Видях я. Да, всеки се иде. Не бе, тук има лава. Аз видях, че не изпити. Къде? Ей там бе. Ти отде си сигурен пък, че е лава. Не отирам да видя. О, браво, аплодисменти, Печо не излага. Друга. Аплодисменти. Да мене праси. Май не се описата. Ей, праща. Няма да използваш моя красен. Посмей ма удари. Спри. Спри бе, Петре. Махни го. Аз го махна. Стига се ма трепал. Ти ме ядоса. Ти има повече пък ма ядоса ти. Що ма съм те ядосал? Ари, дай ми кирката. Не тая. За мен е. Добре, запази си меча. Обаче, дай ми кирката. Аз ти дадох камъка. Айде де, Петре! Аз пък ти дадах дървото. Но аз пък... да. Аз пък... Тъпото ти зомби! Убима зомби! на главата. Оп, извинявай. Дай ми кирката. Кой пусна от капа на туалетна? Къде е кир? Пиква на главата и си. Защо? Пиква на главата и Как ще искаш? Нали ще да пуши туалетна? Намерих кол. Такова и хора.